България да се превърне в целогодишна туристическа дестинация. Индия е огромен пазар и влиза в политиката на Министерството. В рамките на 5 години ние ще успеем наистина да стъпим на този пазар. Голф е този вид туризъм, с който ние вече стъпваме. Ați iubit, dumneavoastră, v-ați crescut copii, le-a spus așa, nu furați, nu mințiți, nu vă trădați țara. Eu nu știu ce le-au fi spus părinții acestor oameni, dar sunt convins că i-a educat frumos. 10 milioane indici pătuvat всяка година в чужбина, казва още послание Съждеве. В Благоевград с парад и тържествена програма започна третото издание на международния турнир по футбол за деца, родени 2003 и 2004 година. Над 300 деца от 4 държави ще се включат в спортната инициатива, която ще продължи до 6 септември. Подробностите от кмета на Благоевград Атанас Камбитов. 16 участниците от 4 държави. Хубавото е, че се обръщаме към децата, това са родените 2003-2004 година. Това е единственият турнир изцяло финансиран от община. Тук трябва да кажа, че турнира не се плаща. На 100% се финансира от община Благоевград и е в календара на Българския футболен съюз. По-голям